Днес в предаването ни имаме удоволствието да посрещнем един изключителен специалист – доктор Гергана Манолова. Дерматолог с дългогодишен опит в диагностицирането и лечението на кожни заболявания. Тя е позната на своите пациенти със своя внимателен подход, задълбочени познания и страст към професията. Доктор Манолова следи стриктно иновациите в дерматологията и е сред онези лекари, които обединяват медицината и грижата за естетиката. Здравейте! Добре дошла! Добър ден! Благодаря за поканата. Много дълго време с теб се опитваме да си напаснем графиците. Така е. Лекарите, знаеш, и ти като професионалист, че на първо място сме отдадени към пациентите, а след това са допълнителните ангажименти. Но ето, че най-после се случва нашето интервю и за мен е удоволствие, че ще може да си поговорим и да дадем новости и нови познания за твоята аудитория. Доктор Манолова, навънка е топло и слънцето грее доста силно, знаете. Какво трябва да знаем за слънцезащитата? Има ли разлика между продуктите и какво да изберем? Може би няма дерматолог, който да не повтаря колко е важна фотозащитата. Това е задължителният крем, който ние трябва да слагаме през пролетно-летните месеци. Задължително трябва да се използва от малки, от новородени до възрастни хора, както при мъжете, така и при жените. Съответно, когато живеем в градска среда, фотозащитата може SPF фактора да е малко по-нисък, когато обаче сме на морския бряг или високо в планината, съответно трябва да е по-висока фактора. Има изключително много продукти, изключително много фирми са, както в фармацевтичния бранш, така и в хранителните магазини. Когато кожата е здрава, ние можем да се доверим и да използваме продукт, който сами сме си избрали по препоръка или от различна реклама. Когато обаче кожата има заболявания и има някакви симптоми, някакви оплаквания, задължително фотозащитата трябва да е съблюдена със състоянието на кожата за този период, в който ще бъде използван. Много е важно човек да чувства комфортно тази фотозащита, за да може да я използва редовно. Затова и повечето брандове медицински са направили различни продукти, различни консистенции. Има продукти насочени към мъжката аудитория, за да не може господата да усещат дискомфорт, когато нанасят тези продукти. Когато продукта е добър и пациента го харесва, той постъпва отговорно и го нанася всекидневно. Тоест фотозащитата трябва да се използва всекидневно. Задължителна е фотозащитата. Колко пъти на ден, доктор Манолова? Ако сме изложени на слънце, съответно трябва да го нанасяме на всеки 2-3 часа. Ако влизаме постоянно в водни басейни, при всяко едно излизане трябва да го нанасяме наново. Ако сме в офис среда, то сутрин, когато излизаме от вкъщи, е достатъчно да го нанесем еднократно. Доктор Манолова, аз знам, че вие сте една от най-добрите естетични дерматолози също така. И в тази връзка искам да ви попитам как дерматологията се свързва с естетичната медицина и къде минава границата между здраве и козметика? Благодаря ти за оценката. Не смятам, че съм най-добрата. Всичко е въпрос на усещане и на колаборация лекар-пациент. И затова много пъти, когато има при мене пациент, нов пациент, е важно периода на снемане на анамнеза, за да се усетим с пациента дали аз съм неговия естетичен лекар и съответно дали аз мога да удовлетворя желанията и нуждите на този пациент, който ме е потърсил в ролята на естетичен дерматолог. В своята практика аз работя до обяд клинична дерматология и след обед работя естетична дерматология.
според моите виждания, няма как лекар, който не е завършил клинична дерматология, който не познава състоянието на кожата, различните заболявания, различните болестни единици, които ние наблюдаваме по кожата, да работи достатъчно добре и ефективно и естетична дерматология. Двете вървят ръка за ръка. Може би на първо място ние трябва да сме добри диагностици, да слагаме правилната диагноза и след това до някъде да сме хора на изкуството, творци, за да можем да доусъвършенстваме здравата кожа. Това, към което аз се стремя в своята работа, е пациентите, когато имат нужда от естетична корекция, да дам най-доброто, което те носят, това, което те имат като излъчване, да го доподчертаеме, да го заявим, да го покажем на света по най-естествения начин. Има пациенти, които се страхуват. Към този тип пациенти трябва да подходим с по-леки процедури, по-внимателно, по-етапно. Има пациенти, които идват и ясно и точно заявяват, че искат всичко да им се направи на момента. Тук е мястото на лекаря да сложи граници и да обясни на пациента кое е на първо място безопасното за него. Затова границата между клиничния и естетичния дерматолог за мен е почти невидима и на първо място ние сме лекари в своята работа. Така е. И нещо друго, което в момента се сещам, бих желал да ви попитам. Знаете по-добре от мен, че клиничната дерматология е ръка за ръка и с венерологията. С какви най-чести заболявания идват при вас пациентите венерологични? Искам да попитам. Да, нашата специалност в България се води дерматология и венерология, т.е. ние когато получим дипломата за специалност, имаме и венерологична насоченост. Това ми е и дисертационният труд. Така ли? Да. Прекрасно. Все по-често се наблюдават инфекциите по полов път. Наличието на кондиломи в интимната област, както при мъжете, така и при жените. Нещото, което в последно време много се дискутира в България е ваксината за папилома вирус и при подрастващите момчета. Примерно, в момента аз имам точно тази дилема да поставя ли ваксина на моя син, който е на 15 години. Според българското здравеопазване до 14 годишна възраст тази ваксина е безплатна при момичетата, вече и при момчетата. В Америка тя е задължителна. Това е с цел профилактика, превенция именно на HPV, защото живеем в изключително динамичен свят. Подрастващите са много активни, динамични. Някакси културата, свързана с половия живот, остава назад. Те избързват днешната младеж. Затова поставянето на този тип ваксини сами по себе си показват необходимостта от превенция за тези заболявания. Има в България и сифилис. Така че, когато има някакви оплаквания от страна на половата система, както при мъжете, така и при жените, не дейте да ги оставяте настрани и да не обръщате внимание. Потърсете своевременно задължително мнението на лекар-специалист. Много ви благодаря. И последния въпрос. Как трябва да се грижим за кожата си през различните сезони? Нещо така, съвсем малки такива формулки, ако може да дадете. Кожата трябва да се почиства всекидневно. Когато кожата е здрава, тогава не е необходимо да използваме някаква специална козметика. Но ако имаме необходимост тя да бъде подхранена, да бъде защитена, то тогава задължително в нашето ежедневие трябва да използваме медицинска козметика. Хидратиране, обогатяване, заздравяване, епителизиране на кожата и задължително да използваме фотозащита.
Когато има някакви наранявания, някакъв дискомфорт, то тогава своевременно трябва да се потърси дерматолог, за да може да оздрави нашата кожа. Прекрасно. Сърдечно ви благодаря, че бяхте наш гост. И аз благодаря за поканата.